Това са най-често срещаните грешки при изпълнение на клек. Петите не трябва да се повдигат. Сега ще покажа как да намериш правилната позиция за теб. Краката трябва да са на широчината на раменете, палците на краката и коленете трябва да вървят винаги в една посока, за да не се получава изкривяване на коленете, когато се кляка. Те трябва да вървят навън. Намери позицията последния начин. Застани така, изправи гърба и тръгни да клякаш бавно. Изпъни ръцете и когато намериш позиция, която да си стабилна или стабилен, не да се клатиш настрани или да ти е некомфортно и да не отлепяш петите, това е твоята позиция за клек. Използвай я навсякъде, на смит машина или с дъмбели или с лост. Това ще е твоята позиция за клек. Когато се чувстваш комфортно в долната част и можеш да стоиш така за неопределен период от време, т.е. не ти е некомфортно да балансираш или нещо такова. Надявам се това видео да ти е било полезно. Последваме за още фитнес съдържание и съвети свързани с храната.